при едно стихотворение то идва като една светкавица, която ти улавяш, сядаш и я записваш. Аз поне така пиша. И това се случва в рамките на максимум час, нали, писане и пренаписване на стихотворението. Но когато пишеш роман, се изисква изключителна дисциплина, буквално казарма. Случва се понякога да напиша някоя глава, някакъв фрагмент. Постоянно си записвам. Но самото същинско писане, мисля, че трябва тотално да се изолираш от шума, от всичко, за да можеш да дадеш целия от себе си като енергия на тази книга. И това ще се усети. Защото ти, както с един човек, ти излизаш на една среща с един човек, след това след месец пак се виждате, след 5 месеца. Каква връзка можеш да изградиш? Защото първо ние имаме представи за това как искаме да бъде, какво е, но когато вече навлезеш истински в процеса, героите започват да те водят. Тоест ти се оставяш, те започват да взимат някой път дори неочаквани решения. Mm-hmm. И ти трябва да ги оставиш да живеят и просто да действат сами.